бях идвал. Може би година е по-дълго. Да. И то си ми се е случвало без лифта да идвам. А дали аз ще е супер така бискал? Там по средата. Знаеш ли? А, хубаво.
мамо. Затова съм тук, да знаеш. Да. Беше забавно. Един вълк. Той може би не точно ме е, нали, искал да ме фане, ме, като заигравка нещо такова. Ах, беше страшно. Даже е тук, виж, някакви следи се виждат. Е тук. Ти от Търна, ме. Много малкичко, то на вълка са по-големи. Чакали също има. Еми и аз те. Да. Продължаваме ли? Ай, малко ще избутам тук.
и той към връх бабата. Той се слива с оня другия там. Скоро като карах, там че къде бях, към синото нагоре там. Една катеричка видях. Страшно, да. Да, с катерички съм виждал и до нас в парка. Да. Да, бе, наистина. Като нинджи съм направо. Офрода живите пак. Трябва ги забранат тия с работи. Да? Нали имат пивти? Дърво скачате? Да, те минават също, да.
Няма тук. Сме на там после. Ма дай първо ще починем. Да, ей там малко по-нататък. Там табели има, всичко ще видиш после. Да се вижда, че сме нататък. Гледка има. Даже май се вижда я. Ама се изкатира. Ама се изкатира.
Нещо по полигона. Даме в правилна посока сме таман. Нататък пътя. Той е голям хуй ще един, то е ясно. Не съм го карал, ще бъде интересно. Откриваш един цял нов свят. Ако искаш да отидем там до табелките. Да? Да. И ще починем там и да го обядваме. Той ще стои сигурно към 3 часа и вече. Не малко. Да, точно е ти. Да, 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 ето. И от тука надолу много яко спускане. Да, много яко спускане. Дали чак. Отиде. Да. Къде искаш? Тук на този поляна или? Тук. Тук, нали? Тук към връх бабата беше страхотно. И се спускаш и тъй, да. Дирекшн. Тук е тая зона, може да направим някакво закаране.
ще стане. Един крос-кънтри карач Борис Първанов се казва, редовно му следава там неговите неща. На такива места вика хуйовини. Това е страшен, много макив. Голям пич.